отново в студиото и отново за благотворителната инициатива за талантливите деца и младежи във Варна, която се провежда за шести пореден път по инициатива на Сдружение за младите с любов. Светлана Такева е в нашето студио. Добро утро отново. Добро утро отново. Вече се чуваме. Идеално. Рядко мен не успяват хората да ме чуят в интерес на истината. Да започнем с това, как премина концерта? Много емоционално. Признавам, че тези фолклорните концерти, тъй като те са много различни като направления концертите, които сме правили до този момент, сякаш винаги фолклорните са най-емоционални. Най-вероятно и защото на сцената в един и същи момент има най-много танцьори. Голяма част от тях са деца, друга част от тях са млади хора. Идея нямате каква енергия блика от тези танцуващи млади деца и младежи, и момиченца и момченца. Да видите пък хореографите отстрани на сцената и те танцуват заедно с тях. Емоционално. Славка Калчева беше нашия гост, популярен изпълнител тази година. Очарована съм от начина, по който тази популярна изпълнителка на български фолклор подкрепи кампанията не само с присъствието, с таланта си, с изявата си, ами начина, по който тя говори за това колко е важно да подкрепяме талантливите български, в случая варненски, деца и млади хора. Ние ще имаме възможност да говорим и за това, но нека да споменем колко участници, от кои състави, кои изпълнители участваха. Колко участници, ако искате ми вярвайте, но наистина не знам като брой. Въпреки, че ти ги организира. Да. Защото, значи покрай съблекалните мога да си направя горе-долу сметката. Ами по около 40 танцора имаше от състав на сцената. Те бяха 4, така че около не 160, 150 танцора имаше на сцената. Слава Богу, че нямаха общ танц. Нали? Не знам на коя сцена ще ги поберем. 4 състава, ансамбъл фолклорни ритми, ансамбъл Варна, ансамблите Зорница и Родина. Съответно, безкрайно много благодаря на техните ръководители хореографи за това, че винаги се отзовават тогава, когато решим да направим нещо полезно, нещо хубаво, нещо емоционално. Също много благодаря и на хората, които в крайна сметка идват на тези концерти и подкрепят кампанията не само с присъствието си. Какви цели си поставя кампанията? Единственото нещо, което тя има за цел, е да бъде устойчива, да прави връзката между обществеността и таланта, поради това, че е изключително важно, когато човек прави нещо доброволно, отделя от времето си, от енергията си, без значение на каква възраст е, той да бъде поощряван. Защото ако не поощряваме свободното време на нашите деца и на младите хора да преминава в залите, където да е красиво, да е топло, да могат спокойно да пътуват, да се изявяват, да могат спокойно родителите им да поемат една част от разходите, които имат по едно пътуване, без значение дали е конкурс, дали е просто за да се представят в някой фестивал, да няма изискването те да носят награди, въпреки че варненските деца са изключително талантливи и няма, според мен, варненски участник, който да не се върне без призово място. Много са ни талантливи децата. И това, което ние правим, ние не обхващаме целия разход на всички състави, на всички спортни клубове, който е необходим в рамките на една година. Кампанията има нещо друго заложено. Тя прави съпричастни хората не само с това чисто финансово да подпомогнат това да купят костюм на един състав или, примерно, дарявайки в кампанията средства, тези средства да отидат за музикален инструмент или, примерно, за такса участие или за пътуване. Хората стават съпричастни с това, че първо, финансово, те по някакъв начин помагат, с което вече са съпричастни, после с присъствието си в залата, защото едно е, когато човек е платил един билет, за да отиде да гледа едни звезди и влиза малко преднамерен в повечето случаи. Сега какво ще ми покажат толкова, какво ще видя и така нататък, нали, аз какви пари съм дал тук. Друго е, когато макар и 5 лева той е дал, за да отиде на един концерт в една зала, в която вижда едни деца,
които винаги танцуват, пеят или свирят като за последно, защото те имат уникален заряд. И просто този човек с съпричастността си и с присъствието си и с емоцията, която след това пренася през социалните мрежи. Аз бях там и всичко беше прекрасно. Покрай приятелите си, той ги прави съпричастни. Тоест това започва да се разнася. Аз това казвам. Доброто става лавинообразно. Защото кампанията тя не е само концерти. Тези 6 големи концерта, които сме направили с Нешка Робева, с Орлин Горано, с Мариана Попова, с групата Сигнал, този рок-концерт, който няма да забравя в Летния театър, с една тинейджърска, варненска рок-банда Шепот на 16 години. Уникални. Те подгряваха Сигнал тогава. 3000 човека в Летния театър дойдоха, искам да ви кажа, че на крака се изправиха, слушайки тези тинейджери варненски, които свириха и пееха просто уникално. За да подкрепят таланта в крайна сметка. За да подкрепят таланта. Говорим за това, но като че ли наистина талантливите деца остават извън погледа и на държавата, и на местните власти, защото все по-често извънкласните дейности се развиват единствено с финансовата възможност на родителите. Ами, да. Не веднъж съм го казвала, когато аз бях дете, от тези далечни времена, някак държавата и общината и тези обединени спортни клубове, в които, част от които беше клуба, в който аз примерно съм спортувала, ние бяхме подкрепени, имахме своя порцион, имахме своите облекла, раници, маратонки. Дори родителите ни да са имали някаква финансова съпричастност, то тя е била минимална. И това беше за всички. Сега обаче, обичайно, ролята на държава и на община, тя е минимална. Да, има фонд култура към община Варна, който финансира и аз изключително много така се радвам немалко проекти, но всъщност не всеки има административния капацитет да спише един такъв голям проект, да има своето съфинансиране към един такъв проект. При кандидатстващите към нас състави, и не само, изобщо таланти, тъй като при нас не се изисква да имаш някаква юридическа форма, за да кандидатстваш за финансиране, практически няма такова изискване за самофинансиране. Защото ако на тебе са ти нужни 200 лева, за да отидеш и да се изявиш на определено място, то това означава, че ти нямаш други 200, които да ни гарантираш, нали, че можеш да се самофинансираш. Тоест на тебе тия 200 не ти трябват. При нас формата е по-гъвкава и по-лека. Нормално. Ние не оперираме с средствата на данъкоплатеца, но въпреки това ние отново разпределяме средствата на данъкоплатеца, но дадени от него доброволно. Звучи риторичен въпрос, но наистина нека да го кажем, защото има нужда да го чуваме. Защо е важно да подкрепяме талантливите деца и младежи, не само на Варна, разбира се, и на България? Какво се случва с тях, ако те не намерят тази финансова възможност за своето развитие? Възможно е да се откажат. Тогава, когато е много тежко финансово за родителите, да подкрепят своето дете, то да пътува, да бъде облечено с екип, с костюм, с сценични обувки, да пътува и да демонстрира своя талант, много вероятно родителя да каже, аз нямам възможност да те издържам в това и детето да бъде спряно. Ако детето е достатъчно в голяма възраст, за да може само по някакъв начин да движи своята активност и да каже, не, това е моята театрална формация или това е моя балет, в който аз продължавам и искам много да се развивам, то тогава доста често самото дете може да го усети като тежест и в един момент да се усети, че спрямо другите не е толкова конкурентно способно. Всички знаем, че примерно в училищата се въведе униформа, за да не се виждат, нали, да не се демонстрира аз имам, ти нямаш социалното и обратно. Положение. Социалното положение. Нали, това се случва и в другите общества, не само в училищното, нали, в примерно състава. Другото, което е, че практически ние ако не си подкрепяме децата, те да се изявяват в залата, в читалището, на сцената, е много вероятно това свободно време, което те имат, да бъде уплътнено с нещо коренно различно. Аз не казвам, че благодарение на тази кампания ние ще направим цялата превенция на света. Нали? Ще спрем всички тинейджери, няма да пушат цигари, няма да употребяват алкохол, никой няма посегна към наркотиците. Но именно в това е идеята и на превенцията. Колкото повече ние
уплътняваме свободното време с мислени дейности на нашите деца и млади хора, толкова малко, по-малко вероятно е те да имат време за това да се занимават с пороци. А усещаш ли и този ефект и може би част от отговорността, че благодарение на подобни кампании, те наистина пък и възпрепятстват хората да излизат извън страната? Славка Калчева сложи акцента върху това. Тя имаше една страхотна песен, която изпя на сцената, много емоционално я изпълни. И тя каза така, ако ние подкрепяме талантливите в България, в момента в който е необходимо те да бъдат подкрепени, ние по някакъв начин ограничаваме тяхното желание те да напуснат страната, да излязат в чужбина и да се изявяват там. Сигурна съм, че и това е така. Тоест, има някакъв шанс, макар и 0,5% ние да задържим някое талантливо варненско дете в нашата морска столица, а не то да отиде някъде извън граница да се изявява, за да бъде оценено. Можем ли да кажем колко средства е набрала до момента инициативата Талантливите деца и младежи на Варна? Общо за трите години ми е трудно да кажа. Мога да кажа, че средствата, които са дарени, са от порядъка на 30 000 лева. В тази рамка се движим. Но въпросът е, че те не се генерират само от самите концерти. Ние правим и много други придружаващи събития, като базари на ръчно изработени сувенири, не само сувенири, бижута, и накити, и картини. Също така сме правили поредица от театрални представления с Бате Ицо, с рисунките на стъкло. Правили сме търгове на детски картини. И в общи линии всичко е пак в посока, че децата подкрепят таланта на децата. Чудесна инициатива. Ще има ли развитие? Очакваме ли още продължение? Следващия концерт със сигурност ще бъде на 25 май. Ето тук е моя егоизъм на моя рожден ден. В фестивалния конгресен център. Какъв ще бъде концерта, каква ще е тематиката му и кой ще е гост звездата, това си знае само аз и ще се разбере малко преди концерта. Благодаря за гостуването и желая наистина повече средства за подпомагане на талантливите деца и младежи във Варна. Благодаря и аз. Весели празници!